А ти знаеш ли, че Георги ми помогна да си намеря нова работа? Да, точно така. Вече работя на друго място. Сервитьорка съм. Хубаво е, да. Колегите са мили, постоянно се усмихват, всички се държат добре. Тате, исках само да ти кажа да си спокоен. Сега трябва да мислим за хубави неща. Всичко останало ще се нареди. А другата седмица на аванс ще взема електрическа количка и вече ще можеш да излизаш сам. Старата ще върнем на социалните. И без тях ще се оправим. Да, знам, тате. Няма да ме забравиш. Друга такава беладжийка за дъщеря светът не познава. Всичко ще се нареди скоро. Добре, тате. А сега трябва да затварим. Да, смяната ми започва, тук цяла табла с чаша ме чака. Да, до скоро. И аз те обичам. Момент. Влез. Знаеш ли, клиент не се кара да чака. Не съм ли първия за днес? Може да си оставиш якето на закачалката или на стола. Това не е якия плато. Не виждам закачалка. Виж дясно. Супер тъп ден. Повече с такива дебили не мога да се занимавам. Ти им обясняваш, че по-добра сделка никой няма да им предложи. Ама разбираш ли? Никой въобще няма да им даде тази цена. А те се отцъкали на среща ми, знаеш ли? Знаеш ли какво ми викат? Mm-hmm. Абе, какво ми хъмкаш? Знаеш ли какво ми казаха? Нито съм ти жена, за да те слушам, нито си тук, за да си говорим. Абе, ти какво си позволяваш? Нали си плащам? Ако ми си говориш, ще слушаш. Спри, не дей. Няма да стане. Мога ли да направя нещо? Извинявай. Просто имах много тея в месец. Защо? Майка ми почина. Останах напълно сам. Разбираш ли? Напълно сам.
Прибирам се вкъщи и там няма никой. Няма кой да размърда въздуха. Това въздух е толкова застоял, че не мога да дишам. Всяка вечер се прибирам и само мълча. Устата ми залепна в мълчание. И тази самота е най-тежката. Извинявай, че ти наговорих всичко това. Права си, че не си длъжна да ме слушаш. Просто... И аз не знам вече. Съжалявам. Остават и 10 минути. Мога ли да направя нещо? So